Преди 2 години започнахме за първи път да използваме оперативния център и да се възползваме от неговите възможности. Това е дълга тема. Ползите са много. Поглед чрез този оперативен център за всяка една машина, в всякакво едно състояние. Абсолютно всичко аз да следя и да... Ефективност, локация, контрол на машината. И аз имам пряк поглед върху ужинатия добив на нивата. Разбира се, както тук на картинката се вижда, зоните в червено, където е имало някакъв проблем, и тук резултатите от продукцията, от добития добив са били много ниски. С апликацията, всеки един миг имам поглед върху оперативния център. След като започнахме да използваме тази апликация, винаги съм казал, че не мога да се представя по-модерно земеделие да се прави без тези технологии. Ами, с подкрепата на Мегатрон аз съм достигнал до това ниво и с 2 прости думи, коректност и лоялност от тяхна страна към нашата фирма.